Мечтаете за следващия си договор. Направете го стойностен с първокласна ро-ро работа под италиански флаг. Търсите следващото си приключение в морето? Кандина Груп предлага на опитни моряци фантастична възможност на ро-ро кораб, плаващ под италиански флаг. Ето какво предлагаме. Ясен договор за 3 до 4 месеца и конкурентна нетна заплата между 2700 и 3000 евро на месец. Точно така, без скрити такси, без догадки, просто сигурно заплащане за вашия усърден труд. Какво ви е необходимо? Ако сте гражданин на СС с поне 18 месеца стаж в морето, вие сте наполовина готови. Присъединете се към екипаж, който цени професионализма, безопасността и работата в екип. Подкрепен от над 100 годишен морски опит с Кандина Груп. Не се задоволявайте с по-малко. Качете се на борда с едно от най-доверените имена в индустрията и се насладете на страхотно заплащане, стабилни договори и уважението, което заслужавате. Готови ли сте за следващото си предизвикателство? Регистрирайте се и кандидатствайте днес на candina.crewinspector.com/public-main. Кандина Груп. Свързваме моряците с най-добрите корабособственици в света.